Днес и на събранията по общините вие сте тези, които ще създадат пред конгресните материали, които ще застанат в предизборната основа на нашата партия, материали, с които ние ще се борим за доверието на българския народ. Давам думата на доцент Николай Василев, председател на инициативната група. Алтернативната социалистическа партия е пред своя първи конгрес. Той ще се състои на 10 и 11 март. През това време, през тези 3 седмици, откакто беше обявено създаването на тази партия, ние свършихме много работа. Работихме денонощно. Подготвихме основните документи на нашата партия, тъй като много добре знаем, че трябва да има някаква база, на която хората да се обединяват, някаква теоретична, идеологическа, икономическа и така нататък база, която трудности има вероятност тази седмица, която идва вторник или сряда, той да бъде заложен за производство. За съжаление, първият брой може би ще излезе след конгреса. Коментации и резюме от основните ни програми, които ще излязат първо в експресния сборник политически партии и движение в България на издателство Христо Герданов. Ще излязат в брошура на агенция София Прес на 5 основни езика: Борис Ялцин, Юрий Афанасьев и Гаврил Попов, ръководителите на фракцията в КПСС. Освен това, получихме покана наш представител да вземе участие в конгреса на Френската социалистическа партия, който ще се проведе на 15, 16, 17 и 18, 4 дни март тази година. Или да ги пребиваме до смърт, така както направиха толерантните наши опоненти с един от активистите на БЗНС Никола Петков край Перник. Освен това, ние искаме да бъдем партия на безпощадната откровеност и здравия разум. Отношението към кръглата маса. И вторият въпрос е каква е предварително заявената, приблизително разбира се, бройка, най-общо бих искала да кажа, желаещи да се включат членска маса в АСП. Това е всъщност въпрос не дори толкова какво е наше отношение към теорията на марксизма, а отношение към онези партии, които твърдат, че се базират, чието теоретически източник е марксизмът. Най-вече това е световната социал-демокрация. Защото е много трудно и действително това е теоретичен въпрос да говорим, що е автентичен марксизъм, дали има, каква е връзката между марксизма и ленинизма съответно. Знаете, това са дискусионни въпроси, можем да спорим, но не му и тук сега мястото и времето. Що се отнася до нашето отношение към основните марксистски категории, може би алтернативната социалистическа партия възприема от марксизма неговата хуманистична насоченост. Хуманизмът или социализмът като движение на хуманизация на обществения живот, а не като определен строй. В това отношение ние се доближаваме до платформата на така наречения етически социализъм, чийто баща е Едуард Бернщайн, който е, както знаете, дълго време беше заклеймяван като баща на ревизионизма, но същевременно и посочен от самия Енгелс като най-верен марксист, като най-талантлив ученик на Енгелс и преди това на Маркс. Конкретните въпроси за отношението към отношението на Маркс и Енгелс към войните тук в България, това е вече по-скоро исторически въпрос. Аз не знам дали трябва да. Каква сметка, че иска
позиция от наша страна. Да, утре можем да излезем, а сега трябва да... На този етап, разбира се, не е и от особено капитално значение разлики. Преди всичко, Алтернативна социалистическа партия не се присъединява към претенциите на социал-демокрацията да бъде водач на работническата класа. Членове на СДС, ние бихме искали много тесни връзки, да поддържаме и ще поддържаме тесни връзки с Клуба за гласност и демокрация, всеко гласно с Зелената партия, с БСДП на Дъртлиев, с Радикално-демократичната партия на професор Елка Константинова, а защо не и с БЗНС Никола Петков, където има също много хубави хора. А с кои не сме съгласни тогава? Ще имаме такъв свободен устав за приемане на членове в АЗП. Значи ли, че това няма да стане един параван за номенклатурата, за нейното пребоядисване и какви гаранции вие ще предоставите за това? Това е важно. Има... Какво търсят кариеристите, подлеците, мошениците и висшите номенклатурчици в партията? Примерно в БКП. Те търсят власт, те търсят пари, те търсят привилегии. Дейност в рамките на законите. В рамките на законите. Такова нещо съществува по света, не виждам причина ние да се оттегляме от подобен източник за финансиране. Що се отнася до отношението на АСП към помощта? Ами трябва да ви кажа, че първо помощта все още е ефимерна. Тя съществува само като догадка. На мене ми се струва, че никой няма да ни помогне преди да си помогнем сами. Това може да стане само ако уредим нашето общество на някакви нормални демократични релси. Преди това, на мене ми се струва, че е невъзможно нашата страна да разчитаме каквато и да било помощ, независимо от състоянието, в което сме изпаднали. Разбира се, този проблем е твърде важен. Той не може да бъде решен от една партия. Става дума за общонационалната помощ от такива големи международни финансови и икономически организации. Ако процесът на демократизация в нашата страна продължава, ако той започне в истински рамки, можем да разчитаме на такава помощ, но във всички случаи при условия, които не накърняват националното достоинство. Е обсъждан в нашата партия. Аз мисля, че помощ трябва да се взима, помощ трябва да се използва, но не така, както до сега тя е била използвана, не да потъва в пясъците. Ние все още нямаме гаранции, че всяка предоставена помощ няма да потъне така, както потънаха милиарди долари в нашето безнадежно инвестиционно поле. Или пък за най-различни престижни и други ненужни за обществото цели. В този смисъл на думата, ние като партия, която се намира в опозиция и сега се конституира, нямаме никаква възможност да въздействаме върху механизма за използването на всяка помощ. Ето защо този проблем предстои да бъде решаван от нас. За сега нямаме изработено точно отношение като партия.